Добър ден, уважаемите зрители! Град Перник, наживо сме. В нашия ефир днеска е господин министър-председател, по-известен като Киро Тъпото. Господине, какво правите? За риба ли сте в момента? Да, за риба. За риба сте, за риба, нали? Нека да видят хората, чакайте да видят езерото. Така, я да видим какво има на вашата валица. Първо дайте валицата по-наблизко. Така, така, чакай. Стоп! Вие сте от Продължавайте подмяната. Вие сте, нали, от Продължавайте подмяната? Да. Идеално. Добре. Сега, това, което чух в момента, преди малко, нали, говорихме си, спомняте много добре. Вие сте в момента на лов за балъци. Да. За балъци. Това са гласоподавателите, нали? Добре. Дойде сега. Така. Доколкото знам, господин министър-председател, имате нужда от доста балъци да фаните. Нали така? Каква стръв сте им предложи? Каква стръв сте приготвили за тези балъци? Аз ще ви кажа, мълчете, големи обещания. Вярно ли е това нещо? Точно така. Големи обещания. Да. А сега да видим. Ето, виждате. Продължаем подмяната. Сега няма да бързаме. Искам да видите все пак нашия господин министър-председател. За риба е в момента господин министър-председател. Който не вярва, виждате обстановката, показвам. Сега започваме процесът на ловени на балъци тире гласоподаватели. Бая гласоподаватели ще ви трябват, господин министър-председател. Много ще ви трябват, но ви се справите. Можете ли ги фанти? Да. Добре. Наживо сме министър-председателът Кирил Петков, попрякор Киро Тъпото, в момента е на риболов. Ще трябва да фаниме много бързо. 3 милиона балъци гласоподаватели, така че, уважаеми зрители, гледайте да видите как се ловят бодали. Приятно, гледани, стръвта е много хубава, ток, без пари, с Киро, Тъпото, на живо. Ето го. За уважаемите зрители, слушайте сега, много е важно, гледайте много добре. Това е най-хубавата стръв, от която имате нужда, така че мислиме направо да фанеме с тази стръв в момента. Нашия господин министър-председател ви е приготвил. Нека да видите хубаво стръвта преди да литни в момента. Така, виждате ли каква хубаво обещание имате? Хубаво го вижте. Ток без пари. Сега ако не клъвна 3 милиона бодали, няма да е кога другия път да се случи. Господин министър-председател, ще ви помоля, без да губим време, фалете стръвта да хвалиме 3 милиона балъци. Давайте, господин министър-председател, ловете. Сега малко повечко време ще изчакаме, защото това е голям удар трябва да направим. Ще ви помоля, с двете ръце хванете здраво валицата. Здраво ще ви озори в момента, толкова бодали трудно се фащат. Господин министър-председател, гледайте, кажи им да кълват. Хайде. Кълвете. Казвай. Кълвете, сега е момента. Сега е момента, да. Ток без пари. Няма кога да клъвнете друг път. Давай сега, дърпай. Опа! Да. Слушай сега, никой няма да ни чуй. Спечелихме изборите. Това се казва стръв. Кажи, спечелихме ли изборите? Спечелихме изборите. Видяли, като заложихме на... Видяли? Да. Заложихме на ток без пари. Виж как кълват бързо, бе. Ех, да. Мама му стара. 4 години няма да ходим за риба повече. Айде. Де са живи и здрави българите. Сега трябва да чакат ток без пари. Може да следващи избор, нали? Ще отложиме. Кажи да. Може, да. Значи отлагаме. Може. Фанахме код трябва. Да. Айде, са живи и здрави. Другия път да знаят, че на големи обещания много лесно се фащат, да, балъци. Наживо бяхме с господин министър-председателът. Виждате го, господин Киро Тъпото, уникален риболовец, без стръв, всичко фащаш. Да. Айде, кажи им чао на гласоподавателите. Чао.